Здравейте! Намираме се в квартал Изток, в близост до метростанция Жульо Кюри. Днес ще видим апартамент на 2 нива с площ от 209 квадратни метра. Може да ползвате долния етаж за вашия бизнес като офис или кабинет. Има една баня с тоалетна, голям склад, а от тук влизате направо в гаража ви. На второ ниво имате огромна дневна с хубава гледка към вътрешен озеленен двор. Разбира се, за къде и без терасата. А холът е толкова голям, че даже имате възможност да си отделите място за още една спалня. Но преди това, втората баня с тоалетна. Следва едно огромно помещение, което е предвидено за 2 спални. А ето там отсреща е детската ви градина. За повече инфо и огледи, пишете в коментар под видеото.